appelle Sirius. Il est plutôt élu en tant que meeting. Là, tu as appelé Sirius, c'est un prominent téléphone qui peut. Il m'a laissé continuer tout dans le match. Une vraie époque, une énorme télé de match. Et il m'a plus de Аз мисля, че останаха сили, както вие казахте, особено второто по време с Кипър, доста положения, доста така агресивно играхме. Това ни дава така допълнителна мотивация. Видяхме, че можем и да създаваме тук доста положения. Сили има и аз няма да имам нищо против, ако е като матч с Норвегия тук, за края да нямаме сили, но да победим. Да. Аз съм оптимист. Надявам се първо най-важно е ние да свършим работа, но наистина мисля, че Кипър има сили да направи нещо с Норвегия.